Здравейте, Майнкрафтери, аз съм Мишино и това е EvoCraft. Сега, значи продължавам с тук с епизодите, както ви казах, вече нали от вчера вече нямам изпити, сега ще се концентрирам с цяло върху правенето на такива клипчета. И сега в този епизод мисля да започнем с един таймлапс, в който смятам вече да довършим тази къща, тъй като мисля, че е време. Затова надявам се да ви хареса музичката, са тук и пускам. Когато ви пускам и довършваме, няма идея как точно искам да го довършим, но да, може да го спирам няколко пъти, ако забия, не ми хареса идеята. Но, дет се вика, нали. Айде, приятно. Пускам таймлапса. Сега. Изобладка. Yeah, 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 yeah
Golden Nation! Значи сега вече след таймлапса. Готова е от тази част също къщата отвънка. Доволен съм как се получи. Готина, сега ще ви покажа отстрани също така. Мисля, че е хубава. Сега като за чест рум мисля, че става. Не е нещо специално или особено, но като цяло ми харесва. Ай това долу може го сменя с обикновено дърво, не съм решил още съвсем. Но ето как стана, че се сподобят, обърнати стълби, тук е друг покрив, балконче, килоградки, тук отстрани. Ето, опа, направих една лека промяна, вижте, вкарах подпори вътре, даже може да изкарам с един блок напред и двоен балкон. Това се едно тук продължава точно както се развива към комина. Тук добавих тия прозорци, които са самите подпори. И ето как изглежда отпред. Мисля, че като за чест рум става. Мен лично ми харесва. Общо за това беше от тази къща. Сега другото, което искам да ви покажа. Само да се става тия глупости тук. Аз са там зимния бавен почнахме да го изравняваме. Защото скоро почваме масивното строене на... Нали се свързи, че и гоще ще си направим огромно село и замък. Значи това тук цялото беше гора, ама сега ще видите какво също се. В момента доста по-издръбнено ми се струва. И няма гора. Половината дървен байом оттам го изрязах. А ти къде се родил? А тук виждате добавяме няколко пласта. Няколко пласта дърт. Защото натам ще продължава селото и тук ще има като терасни нива, които ще идат до берега гордо. Сега ви покажа тук как процедираме, там е пристанището. Общо заето това тук селото както е, ще се простира до тук, до пристанището. Това тук ще, в смисъл, вилиджерската къща ще е последната къща. Ето от тук гордо, само се... Да, чем който не зареда. А ето това от тук нататъка. Ще бъде замък всъщност. Виждате колко е равничко. Тук беше с 2-3 блок по-високо, но аз го свалих.
И са тук, най-вероятно, едно това не може да го оставя, може така да има някакъв дисбаланс. Като тук нататък всичко ще бъде изравено и тук ще бъде замък, ето на там. А това тук ще е последната виридическа къща, е така всичко е това цялото ще бъде обградено. Е тук ще направим нещо като мост. Вместо това дър, ще бъде просто един голям мост там. Там се намина през леденото езеро. Ето на там ще са самите вириджерски къщи, нали цялото село, което е. И най-вероятно е тук, където са тия три блокчета, ще изкопаем и ще има и подземен квартал. Сега ще ви покажа всъщност какво се случва. Ай, готина къщичката, хареса ми как се получи. Ето да видите сега тук. Това тук цялото беше имаше дубки и зърца, ако помните, със всичко сме махнали. Ето това тук. Почваме да издърняваме, за да може да продължим цялото насам. И тези всичките къщи ще ги събориме, ще ги направим някакъв нов стил, ще го измислим само да излезне 1.6, за да може да използваме глините блокове и свидетели, че представя на креатив ще измисля как да изглеждат и гълшичи, разбира се. Ето тук вчера, между другото, някой ни тролва, разбираш ли. Стоя си аз и нещо ме удря. Удря ми шамара, се обръщам, нищо няма. След това с лък, почнах да обвиних Фризича, после обвиних Гошича. И в крайна сметка беше нито един от тях. И се оказа, че имаме един приятел на гости, който ни тролва. И Сена беше с пошенка за невидимост. И ни стреляше с лък, с шамари, ни биеше с хвулина. Просто така ни тролваше човека, беше много яко. И сигурно 10 минути сме го търсили, аз си бях изключил тук партикълса и не можех да видя болончета и си чуиха, бе, какво става, я така правих, нали, стрелях напред-назад и така. И в крайна сметка се оказа, че е той, нали, е тук, няма, не сме между нас си, не се тромваме самите ние. И стрелям аз, сигурно 10 минути сме го гонили и накрая, ето от там, от ъгъла на оградките, виждам някакви болончета е тук, примерно. Не, глупости, това беше втората част. Значи е там, при ония ъгъл, аз бях при портала, нали е там при портала, виж някакви блончета, опъвам, стрелям и го оцелих майката чили в кръка и гледам някаква хоща стрела, след това го подгонихме, такъв ризи, че го гониме. И аз съм е тук гордо, той е там, където виждате този кръст и от тук е така, той скача и е така го стрелям и право в главата. Буквално хедшот. И легна горкия, някакво направи сега пък с пара петичка. И да, е тук му е гроба. Които ще направя като паметник някакъв по-натам. Просто искам да съм си отглазвал мястото. Виждате? Сена. И ето тук съм... А, той си ги взел нещата. Браво. Е, това му е ковчега. И тук ще направя нещо като паметник някакво храмче на замученика. Няма да бъде така. И е това тук, между тази платформа горе-долу ще продължава до края на байо. Не до края на байо, но например до тук, до торчата, където свършва. Ето тук. До тук ще дойде тази изравнена платформа, след което постепенно брегата ще слиза надолу. И там ще има басенчета и разни такива работи. А, пулс, не съм го виждал отдавна. Между другото е това тук вече вдясно не са ни умирени, те са ни киловете. Само да вметна. И гордо от това, което исках да ви кажа, сега следващата част от клипа ще се продължи заедно с Фризича или гостя, който тях дойде първи и надявам се да се видим след бърнени секунди. Всъщност тях няма да дойдат още известно времето като спът и затова реших останалата част от клипа да ви покажа пранка, който ни направи Сена. И да, приятно гледане. И да, това беше още за всичко от този епизод в EvoCraft. Надявам се да ви хареса. Очаквайте малко по-късно днес говоря, това е 10 юни. И синглплеер света ми. Ще снимем епизодче и там. Здравейте, Minecraft, трябва да съм качал. Това е EvoCraft. И сега влиза тук да ви направя на така информативна инжекция за пореден път. Абе, някой ни е пранкнал. Не е сериозен пранк. Сложени се на спамени сега така навсякъде с цялото село и там къщата, разни табели. Не е сериозно, но просто казвайте си имената, които пранката моля ви, защото искам да знам кой е, за да мога да му връщам като това. То не въобще не е сериозен пранк, не. Но сега ще имаме, вече съм събрал 7. Имаме сигурно към 40-50 табели така на спамене като този. И казвайте, като пранката си пишете на една от всичките табели по името. За да може, нали, да се знае кой е и съответно да му бъде върнато. Защото аз не знам на кой да връщам, но това си е, за мен си е...
баш. Така, рандом шит, спам. Нямам нищо напротив, смисъл, той е забавен пранк, кефи ме, защото аз половин час стоя и търся кой ме е пранкнал. И в крайна сметка казвах, че пранка е да търся кой ме е пранкнал и да не намеря. Но да, ще бъде по-забавно, ако мога да видя кой е. Така. Значи 3-4 табели не съм взел, сега ще ми е интересно колко табели ще се съберат, но това е полезна придобивка в крайна сметка. Значи аз съда е пранка, да? Аз на няколко различни елемента ще ви покажа всъщност от почистената, няма всичките елементи да ви покажа, защото е тъпо. Махам табели, yeah! И да, само ще ви кажа, че заснех клип на мапа на Боинг за джемпване, който е доста труден и малко фелнахме и го изтрих, защото се досех клипа. И ще го заснема на нова сега след това пранк видео и сигурно ще ги стея в едно. Да, сега едно. Значи, Фриз че е пич, Ники че е пич, добре. Бърса, това подарък от Сена означава, че Сена ни ти ли си ни пранкнал, брато? Сел, ти имаш да ни връщаш пранк, да. Но ако е от тебе пранка, напиши, че пранка, в смисъл пранк от Сена, а не подарък от Сена. Как че да е? До цяло по-голямата част я изчистих. Ай, но там има. Окей. Okay. Какво случва? Може би там има табелка с името. А, добре, добре, добре. Нищо не пише. Суперно време търсих. На всичките, на всяка една табела по-отделно съм гледал. Да няма името на пранкващия. Но за жалост не я намерих. Но, ако го погледнем от добрата страна, има доста табелки вече. Да не искам да му даде баш към... Всяко долу в фермите, при фермичките е името, ще се изкефа много и ще го поздравя супер много. За този пранк да ме измами да гледам един час по табелките. Като някакъв малумен. О, е там има. А! Ааа! Да не би там да е! Ха-ха-ха! Гъга пич! Бип бичес! Браво! Ево, много готин пранк, много ми хареса. Но да знаеш, че това няма да стане така. Тук от така. Ще се връща. Приятелю, и то много сериозно. Браво, значи супер креативен, интересен пранк. Накараме да обикалям като идиот да търся името на пранк. Браво. Аз тъмно се бях ядосал сега преди малко, че не сте си остали табелка. Връщам си думите назад. Евола. Аз си мислих, че е там отдолу. Между другото, също така и така, тук докато реши съм да ви кажа. Фризи, че е довършил всичките кошарки, сега ще ви покажа също с надолу какво става. Добро, бе, ти колко дърво си дал за този пранк, значи толкова табелки. Нищо, полезно е, без това не трябваха табели, яви ще са какво се случва. Също видим, това не са всички, като гледам има и още. А и поне дестина бяха на доста недостъпни места, трябваше да... Се качвам и си го оставя да си изчезна просто. Но браво би бич, но ми хареса то пранк. Креативен, а не е да ти наспама дърт навсякъде. С фризи, че миналия път построихме тази кошарка. И сега виждате, той е направил още две. И е тук централната, където тук ще са кравите в най-голямата. Общо за това е завършен проект. Сега само трябва да се добавят детайлите съответно. И... Да, още за това беше за това пранк видео и да видим колко са в крайна сметка всичките табели. Значи 32, 64... 64... И... 48... 104, 120 табели. Браво! 120 табелки. Охо, тук има още. Бонус табели.
от Bibich. И тук има още даже. То вероятно има и по-нашите. Вероятно са били още 16 тук. Като ги е правил, че с някакъв скрипец. И да, значи благодаря за пранка. И сега ще ви покажа мапа на Боинг. В същото видео. Виж, тук си направих на такова джъмче, което да си скачам като не тъпо. И да загрявам, защото аз съм доста слаб на джъмп. Сега ще видите от мапа на Боинг. Или той е прекалено труден, или аз съм прекалено слаб. Нямам идея. Но да, благодаря за пранка и това от Evocraft. Сега отивам при мапа на Боинг.